Сега ще ви направя едно разкладче на тема с кого ще ви срещне съдбата. Хайде да видим с кого ще ви срещне съдбата. Хайде сега. Какво ще ни каже Таро? Висши сили, ангели, архангели на любовта. Какво ще кажете, какво ще предадете, с кого е възможно някой от вас да ви срещне съдбата. Така, при някой от вас започвам с първите варианти, които като информация почват да ми слизат. Така, първа информация. Тук може би ще става въпрос за хора, които по някакъв начин сте били наранени, били сте предадени, били сте доста време в зависнало положение, да кажем, доста така притеснения, доста вълнения, неспокойни нощи, хора, които постоянно търсите, може би, отговорите на едни и същи въпроси. С кого ще ви срещне съдбата ли? Съдбата ще ви срещне с човек, който може би от дълго време има чувства симпатии към вас, който може би е предаван милион пъти, много така изстрадал човек, виждам. Човек, който се е оставил известно време на застой. С кой ще ви срещне съдбата? С човек, който ще ви промени, който ще ви трансформира. Човек, който е прекарал много така дълбока трансформация. Този човек също е много отговорен. С много големи отговорности, ангажименти бих казала, може би и е семейен човек, нали, или се грижи за семейство. Човек, който преди всичко, преди всяка една негова крачка, той обмисля всяко едно негово действие и решение дали да го направи и как да го направи. С кой ще ви срещне съдбата? С човек, който сте на доста много голямо разстояние един от друг. Човек, който ще пропътува. Човек, с който казах, ще промени изцяло живота ви, ще ви трансформира, след като този човек в момента вече е претърпял и е завършил неговата трансформация. И такъв човек идва към вас. И то много скоро. С който ще започнете абсолютно категорично ново начало. Това всичко ще бъде по справедливост. Човека дори е готов да... Той просто вече се е запътил. Съдбата ви го праща, разбирате, той вече е в движение към вас. И този човек обаче, искам да вметна, може би така ще ви помогна с характеристиката, която ми идва. Човек, който се справя абсолютно сам в живота, без помощ на абсолютно от никъде за нищо. Даже бих казала, че доста хора така го наблюдават как излиза от всяка една житейска ситуация. Той човек е много силен психически, между другото, и умее да излиза от всяка една ситуация. С какъв човек ще ви срещне скоро съдбата? Човек, който е способен да постига абсолютно всичко сам, който винаги изборите са му осъзнати, категорични и осъзнати избори. Човек, който може да ви направи абсолютно, да ви достави, как да кажа, да ви поднесе всяко едно ваше желание на поднос. Този човек има страшно огромни ресурси. Това е в най-близко бъдеще, между другото да ви кажа, между 2 и 8 месеца. Тук при някой от вас ми се дава от 2 до 8 месеца такъв човек да се появи при вас, който ви го изпраща съдбата. И ще ви кажа, че това е по справедливост, защото тук виждам като все едно изплатено нещо. В смисъл, това е изплатено, разбирате ли, това е платено вече, за да ви се случи, както на него, така и на вас. Хармония. Човек, който ще ви достави хармония, който ще ви разтърси. Направо ще ви разтърси, от дъното на душата ще ви разтърси този човек. Ще влезне като хала, като буря и ще ви донесе изведнъж едно спокойствие. Много развита интуиция обаче.
мога да кажа. Също така е възможно човека, който ви го изпраща съдбата, да има способности. Може би е лечител, може би е практик, може би просто такъв човек може би е на път да ви го изпрати и съвсем е логично, между другото, това, щом ви го изпраща съдбата, няма да е току-що, нали, кой да е все пак, някакъв по-специален човек. Погледнете какво се случва тук. Крал мечове, кралица мечове. Вие просто ще се сродните души. Може и двамата да се окажете от въздушните зори, нали, от една и съща. Просто ще бъдете като един ум, като един разум, ще се усещате с този човек. Обмислят се действия, абсолютно ново начало. Предстои ви абсолютно ново начало. Този човек, който съдбата ви го изпраща, ще бъде като един голям рестарт. Всичко наново от нулата на чисто. Излизате от депресия, този човек ще ви изкара от депресията, между другото. Празник ще бъде. Просто вашето така съжителство, да кажа, вашата връзка, която ще стане, това тук вече ще бъде един голям празник между вас. Абсолютно. Сбъдната мечта. Хора, казвам пак, че съдбата, ето го страшния съд, това вече всичко, което ще се случва, ви се полага както на него, така и на вас. Просто съдбата ви събира. Сбъдната мечта, това ще бъде като ваш сбъднат сън или сбъдната мечта. Тук човека ще се заяви, ще ви изкара от зоната ви на комфорт и направо ще ви възроди. Такъв човек идва към вас и то, казах, в порядъка от между 2 и 8 месеца. Това е най-дългия, нали, период до 2 месеца, който може да ви се случи. Но човека е на път, просто Вселената ви го е изпратила и човека пътува към вас. Пожелавам ви го успех, късмет, бъдете обичани, обичащи, споделени и благословени.